Здравейте, аз съм Мохамед, мир на мен, човекът, който разпространи исляма на сила. Може да си представите как съм го направил. Мога да кажа, че съм доста решителен, когато става дума за деца. Те са моята слабост и мисля, че всеки ще го види, ако погледне детайлите за моя живот. Най-младата ми булка беше Аиша, тя беше на 6 години, когато се ожених за нея. И заради това моите последователи до ден днешен вършат това, което им дадох за пример. И сега хиляди момичета са насилени да се омъжват за мъже, които са достатъчно големи да са техни прадядовци. Колко съм морален само, мир на мен.